бързо и лесно се приготвят тези невероятно вкусни кето фъджове с бадемовият крем на Викинът, който е без захар, шоколадът без захар и лешници в натурален шоколад, отново без захар. Изцяло без захар е рецептата, подсладена с еритритол. Отново ви ги показвам. Трябват ви 75 грама лешник в шоколад, 60 грама бадемов крем с кокос, 150 грама млечен шоколад на капки без захар и 30 грама кокосово масло. Разтопете млечния шоколад на калети на водна баня с кокосовото масло. Добавете бадемовия крем с кокос и разбъркайте до хомогенизиране на сместа. Разпределете в формички. Оставете крем за покриване върху лешниците. Отгоре поръсете с парченцата на трошени лешници в шоколад. Върху тях разпределете останалият крем. Сложете формата в фризер за няколко часа, за да стегнат. Извадете фъджовете от формичката и ги поставете в кутия. Съхранявайте готовият фъдж в хладилник. Ето и крайният резултат. Надявам се, че тази рецепта ще ви е харесала и ще я приготвите вкъщи. За още вкусни, здравословни и лесни рецепти ме последвайте в социалните мрежи. Благодаря ви за вниманието и до скоро!